Здравейте! Аз съм Боряна и ще ви представя електрическите корнизи Rex. Замислили ли сте се как елегантността и удобството могат да се съчетаят в един продукт? С помощта на електрическите корнизи Rex. Те преобразяват всяко помещение. С този продукт ще контролирате светлината и атмосферата в дома си с едно натискане на бутона. Корнизите се изработват по поръчка, точно по вашите размери. Могат да имат дължина от 1 до 7 метра. Могат да бъдат огънати под ъгъл или овал. Могат да са с едностранно или двустранно отваряне. Моторът е тих. С плавен старт и стоп. Възможност за задействане както през дистанционното, така и ръчно. Свободно движение на пердето при отсъствие на ела захранване. Инвестирайте в качество и стил и превърнете ежедневието си в удобството, което заслужавате. Може да ги намерите на smarthome-bg.com.